Има продукт, който може да премахне варовиковите петна от стъклата или от боята, но петната трябва да са престояли по самата повърхност много кратко време. Ако петната са престояли по-дълго време, те се втвърдяват още повече и оттам нататък идва време за полиране. Но ако сме хванали на време този процес на втвърдяване на самите минерални частици, то използваме Water Spot Remover, или това е продукт, който е изцяло разработен за разтваряне на тези неорганични съединения. Обикновено това са магнезии и калций. Това са два елемента, които най-често се намират в водата и затова ние наричаме твърда вода. Когато попадне по самия детайл, тази вода започва да се изпарява, но самите минерали остават на повърхността. Основно в продуктите, които са за премахване на такива петна, се съдържат слаби киселини и това е или оцетна киселина, или лимонена киселина. След нанасене на такъв продукт, тези варовикови отлагания от типа, примерно, магнезии или калций, те стават разтворими соли и по този начин чрез продукта се отмиват много по-лесно от детайлите. Ако имате още допълнителни въпроси, свързани с продукти или как да премахнем тип нараняване или тип замърсяване, може да ни пишете в коментарите по-долу.